Здравейте в поредния епизод на предаването Мотоспорт Екстра. Близо 140 състезатели от три държави, освен от България, участници още от Румъния и Турция. Предаването се излъчва със съдействието на Shell България. Всичко за спорта и за бонуса. InBet. Усети победата. При необичайно високи температури за месец септември се проведе Балканския шампионат по мотокрос на пистата Горна Росица край Севлиево. По програма в съботния ден се проведоха първите манши в класовете MX, MX Senior и MX 50. Многобройната публика се наслади на всички останали маншове в неделя. Ще разберете всички подробности само ако останете с нас през следващите 30 минути. Както чухте и в анонса, необичайно високи температури за края на месец септември. Но така или иначе всички тези бяха готови да покажат най-доброто от себе си. Естествено имаше недоволни, на някой им беше сухо, на други им беше мокро. Но който си го може, си го може, и го показаха в двата състезателни дни. За втори път тази година Севлиево е домакин на шампионата. Ще ни разкажете ли как се организира, как протича за вас подготовката? Благодаря на Българската федерация по мотоциклетизъм за доверието, което гласува на община Севлиево като домакин на поредните състезания по мотоциклетизъм. Мотополигон Горна Росица е едно съоръжение, което изисква регулярна поддръжка, и за това община Севлиево полага грижи, и както виждате и в настоящия момент, нашето трасе е винаги готово за състезания. Благодарение на всички усилия, които се полагат от спортни имоти Севлиево с финансовата подкрепа на община Севлиево. Докато слушахме това интервю, видяхте кадри от старта, една уникална подредба, почти като на световния шампионат, и състезателите го показаха, както вече уточних в тези два състезателни дни. В MX 50 имахме 10 състезатели, един от тях от Румъния, Патрик Форен, не отговаря на условията за участие в този клас, караше с тези момчета, но извън класирането не получаваше и точки, въпреки че записа някои добри резултата. Тук, знаете, в този клас тази година, особено на доминация на M6 Yamaha Racing Team, Радосин Присадов, Георги Георгиев, Калуян Трайков, Давид Захариев, в някои от стартовете Никола Андреев от SB Moto Racing Team се намесва в първата тройка, Никола Христов вече по-сериозно участие от МСК Севлиево, Пламен Леков от екипа на MX Racing Team, Омер Кудо, Виктор Петров от Хелел Моторспорт, дебютант в шампионата, и Патрик Флори от Румъния, за когото вече стана дума. 50 кубиковите машини карат на малко по-различно трасе от това на техните батковци. Една много сериозна борба между номер 22 Радостин Присадов и номер 17 Георги Георгиев. В случая Георги не издържа на напрежението, допусна лека грешка, видяхте неговото падане, и въпреки че падна, успя да изпревари всички, които го задмираха, за да стигне до второто място и в двата манша. Две победи за ето това момче, Радостин Присадов, номер 22, и 50 точки за него в актива. Георги Георгиев на втората позиция, трети Никола Андреев с номер 77. Ето и неговия финал от SB Moto Racing Team. Ето ги младите ни надежди.
Получават наградите си от кмета на община Севлиево, доктор Иван Иванов. Така изглежда класирането в шампионата. Много добре мина. Много деца имаше, много голяма конкуренция имаше и много добре карах. Еми, пипищата беше много хубава. Панахи ми боли крака, иначе беше много хубава пищата, но завърших така. Завърших трети, пищата беше много добре подготвена и бих за мача. Чувствате ли се като шампиони? Да. Много ми се чувствате. Да. Радвате ли се много? Много. Покажете колко. Много. От кръг на кръг тези млади, щях да кажа, тези си малки момчета стават по-добри и на трасето, и в интервютата. И след някоя друга година ще ги гледам ето тук в класа МХИК-65. Дай Боже да са живи и здрави и да продължават своето развитие. В МХИК-65 19 души с заявки. Също състезатели от България, Турция и Румъния. И тук битката, която водеха Николай Павлов, Никола Мотавчиев и Георги Илиев, дари победата до някъде на Даниел Мариан от Румъния. Изненада ги румънеца с 2 втори места. В двата манша събран най-много точки, 44. Веднага след него Николай Павлов от М6 имаха Racing Team с 43 и със същия актив от точки 43 Никола Мотавчиев, като имате предвид, че нашите състезатели спечелиха съответно втория и първия манш, което обаче не им стигна като точки до края на победата. Георги Илиев на четвърта позиция, Павел Марков също с добро каране на петата позиция, но и с някои неточности при преминаването на трасето. Добри думи за Мартин Бакрачев, Кайлин Новско изен от М6 Yamaha Racing Team, Теодор Йорданов, Тудор Балабан, Андрей Сусано, Румъния, Георги Георгиев, Кристиан Андреев, преди малко видяхте брат му Никола Андреев в МХИК-50, Велислав Ковачев, Пламен Иванов и Иван Тунтев, който не успя да запише точки в този старт. Иначе трябва да кажем, във втория манш Николай Павлов от М6 Yamaha Racing Team успя да се пребори с конкуренцията, и ако в първия Никола Мотавчиев поведе още в самото начало колоната и не остави никой да го изпревари до края, не така стояха нещата при Николай, който се пребори за първото място. И трябва да кажем, че заедно с Никола направиха едно наистина много добро каране, прибавяйки тук Георги Илиев и Павел Марков. Една много сериозна генерация от млади български пилоти, които ако продължават да се развиват по правилния начин, има къде да растат. Ето го и награждаването, ето го и победителя. На първата позиция Даниел Мариан от Румъния. 2 точки разлика между Никола Мотавчиев и Николай Павлов в челото на класирането в МХИК-65. Честита победа! Как беше и как мина? Ами, трасето беше добре. Първия манш беше добре трасето, втория манш малко изсъхне и беше по-хозгово и че беше добре трасето. Какво си пожелаваш? Пожелавам си да съм все така бърз и да съм първи напред. Чухте Николай Павлов. Ние преминаваме към МХИК-85. Тук 20 състезатели на старт. Отново позната комбинация. Освен нашите мотокросисти, техни връстници от Румъния и Турция.
тук Георги Гинов не допусна изненада с две победи в двата манша, съответно 50 точки за него. Втори остана Лука Стефанеско от Румъния с две втори места. Марио Георгиев на третата позиция. 38 точки за него, колкото има и Лъчезар Овчаров от МСК Етрополе. Но по-доброто класиране на Марио Георгиев във втория манш, именно третото му място, го изпратиха на трето в общото класиране. След това Калян Руменов, КВИФ Рейсинг. Телман Масар от Тим Масар, който показва сериозно израстване през сезона. Даниел Мадалиев също с добро каране и израстване през сезона. Димитър Близнаков от Тим Боянов Моторспорт. Борис Митов, Божидар Иванов от KPNM Kicks Racing Team, който въпреки, че тази година заложи повече на супермотото, продължава с стартовете в мотокроса и въпреки, че поизостана с тренировките в мотокроса, успя тук в Севлиево да се справи много добре. Петя Гранчарова от Бургас Мото, Александър Тасев от Александър Моторспорт, Преслав Панайотов, Веселин Ганчев, Венцислав Карчев. Това са състезателите в MX85, които представяха България в този кръг. Шести от републиканския ни шампионат по мотокрос. Ефел Кур от Турция, един познат на българската публика състезател, записа много слаб резултат за него. Едва 5 точки. Във втория манш дори падна и се наложи да му бъде оказана помощ. Не успя да завърши. Иначе Ефел Кур с Георги Гинов и Лука Стефанеско през тази година си успорват първите три места в различните стартове, които участват, било то за нашия републикански шампионат или за балканския такъв. Лука Стефанеско две втори места за него в двата манша и логично втора позиция в класирането. Ето го и победителя Георги Гинов с номер 104 от Мотоспорт Варна. Виждате и на публиката и беше топло, не само на състезателите. Финалът и победата на Георги Гинов, състезателя с номер 104. Отново награди от кмета на Севлиево, доктор Иван Иванов. Как изглежда класирането в шампионата след 6 кръга? Гинов, Калян Руменов, Марио Георгиев. Мина горе-долу добре. Първия манш държеше, но втория манш стана хлъзгаво. Да, аз съм същото мнение. Първия манш беше горе-долу добре и втория вече имаше много прах и беше много жега. Конкуренцията как се... Еми, горе-долу имаше, но тя се контузи първия манш, т.е. конкретно момче и да. А какво се случи? Ами той падна на един скок Ефел Кур, един турчин и така. Искам да завърша живи, да завършим живи здрави сезона и да мисля всичко да е наред. MX1, MX2, MX2 Junior, група А. Голям брой участници в този клас, разделени в група А и в група Б, в зависимост от резултатите, които постигаха по време на квалификациите. Тук много, много сериозна битка, трябва да кажем, за успеха в MX2, затова малко по-късно. В MX2 Junior две победи записа Венцислав Тошев, Мотоспорт Варна, Дани Цънков, две втори места от M6 Yamaha Racing Team, трети Данил Стефанов от Ябланица MX. Почти по същия начин изглеждаше класирането и в MX2. Отново Венци Тошев, Николай Малинов, Кристиан Петков. Николай Малинов от MX Racing Team, Кристиан Петков от мотоклуб Бобошево. В MX1 видяхте Майко Иванов, лекото бутване, което имаше в началото, още в старта. Позабави го. Юлиан Георгиев поведе, след което вече Майкъл бързо го застигна и успя да го изпревари. Не допусна някакви изненади и топ пилотът ни в клас MX1. 50
50 точки за него, Джулиан Георгиев с 44 и тук изненадата Адриан Радуца от Румъния на третото място. Като казвам изненада, имам предвид, че сме свикнали тройката в МХИКС 1 да бъде Майка Иванов, Джулиан Георгиев и Георги Георгиев. Тук Адриан Радута заради едно падане на Георги Георгиев успя да стигне от третото място. След тях Живко Богданов, Николай Колев, Виктор Касабов, Мустафа Четин, Габриел Недялков, Иво Цветков, Венцислав Стайков, Георги Георгиев и Владимир Бошков в МХИКС 1. В МХИКС 2 тук ще изразя лично мнение, не ангажирам никой с него. Много хубава битка направиха Венци Тошев и Николай Малинов. Имаше някакво напрежение между двамата, което се вижда и на кадрите, но пък да не забравяме, че това е мотокрос и нещата, които се случиха на трасето, са абсолютно според правилника. Кой какво видял, кой какво чул и кой какво иска като резултат, са съвсем отделни теми. Като видите разликата в точките между двамата в общо класиране, може би ще си обясните и защо се стига до това напрежение, което започнало преди няколко кръга още, но така или иначе всичко в духа на ферплея и в духа на доброто отношение един към друг. Това е награждането в МХИКС 2 Junior. Дани Цънков е начало, Данил Стефанов втори, Цветан Бузин на третата позиция. Не мина това състезание много добре. Първия манш падах 3 пъти, втория манш падах 1 път. Трасето не беше много добре подготвено, но ще трябва да се кара. И искам да благодаря моят спонсор Линсън Мото за екипировката ми, за мотора на Ямаха. И искам да благодаря моите фенове, всеки, който ме подкрепи. Трудности имаше ли, освен трасето с мотора? Еми, не, нямах много трудности. Конкуренцията беше добра и това е. Второ място Николай Малинов, Кипен МХИКС Racing Team. И първо място Венци. Това е награждането в МХИКС, Венцислав Тошев, Николай Малинов, Кристиян Петков. Ето, точка разлика между Малинов, Дани Цънков и сериозна битка за титлата тук. А как мина цялото състезание за теб? Еми добре, мина. Първия старт паднах на старта и от последен завърших втори в МХИКС 2. Втория манш стартирах по-добре, четвърти-пети някъде в общото и завърших пръв. Майкъл Иванов, Жулиан Георгиев и Адриан Радута. Това пък е тройката в МХИКС 1 и те получават своите награди, купи и шампанско, разбира се. Как изглежда класирането за шампионата няколко кръга преди края? Здравей, интересно състезание за теб. Да, състезанието в Севлиево протече доста интересно. В първия манш успях да взема старта, но направих една непринудена грешка, след което изгубих лидерството, но след две обиколки след това си го възвърнах, така че завърших на първо място. Втория манш не успях да взема старта, но в края на първата обиколка станах лидер отново и така завършихме с убедителна предина пред втория. Трасето беше добре подготвено в събота. В неделя вече беше станало доста твърдо, но за сметка на това бяха положили усилия през нощта, така че задържа до края. Какво от тук нататък да очакваме и ти също? Ами до края на сезона ще остана в България. За до година все още не мога да кажа, не сме решили. Така че искам да благодаря на всички мои спонсори и партньори и надявам се да продължим за напред по същия начин. Един клас, който също буди много емоции и много страсти, клас МХИКС. Разделен на две класирания при 250 кубиковите машини и 450 кубиковите. Григор Царев, лидера в шампионата, си позволи лукса да пропусне първия манш в събота, защото имаше ангажимент, реши да участва в огненото шоу на мотополигон Ридо
край Самоков, което пък беше подготовка за следващия кръг от републиканския шампионат на 30 септември и на 1 октомври. В неделя обаче се завърна и го направи по най-добрия начин, разбира се. Въпреки че в началото Георги Иванов с втория номер от Ридов Самоков поведе колоната, Григор с повече опит, по-мощна машина, успя да го застигне, да го изпревари. Също сториха и Венислав Драгомиров от М6 Yamaha Racing Team и Колю Карастоянов от NSA Motorsport. Въпреки борбата, която водеше до края Георги Иванов, той си остана победител в клас MHX 250 и трети в общо класиране в големия клас MHX. Иначе победата този уикенд за Венислав Драгомиров, който се възползва по най-добрия начин от това, че Григор Царев го нямаше. В събота победа 25 точки, в неделя втора позиция, общо 47 за него от двата мача. Колю Карастоянов втори в събота, трети в неделя, 42 точки. Георги Иванов записа почти същите резултати. Трети в събота, четвърти в неделя, 38 точки. След това Любомир Лазаров, Христо Димитров, Петър Петров, Григор Царев. На непривичната за него 8-ма позиция Панчо Панев, Владислав Димитров, Николай Стоянов и Вайло Сираков. 25-ма старт в MHX2. Победата, казах ви, за Георги Иванов от Ридов Самоков. Второто място за Панчо Панев от Тима Сър. Трети Владислав Димитров от МСК Плевен. И финала във втория манш, неделния манш на клас MHX. Това е награждаването при 250 кубиковите мотори. Георги Иванов, Панчо Панев, Владислав Димитров. Как изглежда и временото класиране? Георги е начело пред Панчо Панев и Тончо Леков. При 450 кубиковите победителя Венислав Драгомиров, Коро Карастоянов и отново Георги Иванов. Григор Царев е начало, Венислав Драгомиров и Колю Карастоянов. Вчера на първия манш имах малко технически проблем. Втория манш имаше кълчица на места, но съм доволен от представянето. И днес, и вчера някакви особености по трасето. И вчера ми хареса, беше доста добре подготвен. Втория манш беше доста по-зле, но лош старт имах, нали, втория манш, но пак успях да стигна втората позиция. Конкуренцията доста е сериозна, забавляваме се доста всеки път и пожелавам успех на всички колеги. МХИК Сеньор е последния клас, който ще проследим както на преварата при тези на 55 години, защото този сезон тя се оказва доста ожесточена. Между другото, такава е ситуацията и в МХИК Сеньор, въпреки че тук можем да кажем един до някъде изявен лидер в лицето на Кадир Масар от Тим Масар, който записа поредни 50 точки в актива си. След него обаче Янко Зоков, Васил Стоянов, Николай Нанчев, Бисер Асенов, Веселин Малинов, Цветомир Иванчев. Много сериозна конкуренция в битка за второ-трето място с разменени маншове. Ще видите и в класирането и точките, които са спечелили всички тези състезатели. При 55 годишните имаме нов играч на 15 септември. Захари Томов мина заветната възраст от 55 години и вече се съседава в друг клас, в Перник. В първия си старт стана втори. Тук в Севлиево първа победа за него, два успеха в маншовете. Втори остана Веселин Маринов от Бургас Мото. Трети Колю Ковачев от Троян Моторспорт. Живко Бонев от Кипен МХИКС Рейсинг Тим. Четвърти Христо Христов от Смарт МХИКС Мото на петата позиция. В МХИКС Сеньор
след едно сериозно разбъркване в местата от 2 до 5 до 6. Янко Зоков, в крайна сметка втори с 38 точки, колкото има и третия Васил Стоянов от KPNM Kicks Racing Team. Николай Нанчев, 35 точки, 3 само след втори и третия. Бисер Асенов, 34, само 4 точки след втория и третия, така че можете да си представите каква беше конкуренцията тези два дни в Севлиево. Цветомир Иванчев, 29, Веселин Малинов, 30 точки, изключително близо като точки на Кадир Масар и нови два успеха в двата манша в Севлиево за него. Кадир Масар, Янко Зоков, Васил Стоянов, първите трима в класа МХИК Сеньор. Класирането след шестия кръг. Как мина като цяло? За мен състезанието мина много леко, понеже не чувствам, че имам конкуренция в този клас. Е така. Видяхме, че спря преди финала. Това е за шоу за публиката, просто преднината ми беше много голяма и за шоу за публиката спрях. Тук искам да благодаря за Torque MX, за моите участия. Това беше успешно за мен. Аз, както предно сезоне казах, съм с травма, прясна. Все по-добре се чувствам и така до края на сезона мисля, че ще се оправя. От тук нататък какво да очакваме? От тук нататък само първи места, остават още 2-3 кръга. И само първи места, така мисля. Благодаря. И първо място Захари Томов, Тим Боянов, Моторспорт. Кола Ковачев, Веселин Маринов, Захари Томов. Това пък са първите трима в МХИК Сеньор над 55. Класирането в сезона до момента. Веселин Маринов е начело. Сладко ли е шампанско? Да, сладко е. Как беше? Па, трудно, ама справихме се. Нещо повече за цялото от състезанието? Състезанието беше перфектно, подготвено, всичко беше на ниво, като всеки път. Трудности от писта? По принцип пистата, тежка пистата, имах малко травма в рамото, там ми беше малко трудно за каране, ама... Какво се случи? На тренировка бях паднал и нещо съм го повредил. Хубави кадри, за да се ориентирате как част от родителите се опитват да повторят кадри от филма Форест Гъмп, тичайки между различните завои и елементи на трасето, за да подкрепят своите деца. Така е, нормално е, така и трябва. С тези хубави кадри от Севлиево слагаме край на днешното издание на предаването Мотоспорт Екстра, шести кръг от републиканския шампионат Гран при Севлиево 2023.